периода между двете световни войни в Русе са изградени редица забележителни обществени сгради. Една от леките постройки, белязани от архитектурната мода на времето, бързо се превръща в любимо място за срещи на русенци в продължение на десетилетия. През 1938 година Русенската градска управа взема решение за изграждането на автобусна спирка пред бъдещата съдебна палата. Освен чакалня с места за сядане, павилионът има малък бюфет за закуски, 2 тютюневи и 1 телефонна будки. Леката остъклена желязна конструкция има за цел да не препятства изгледът към градината и околните сгради. Автобусната спирка играе средищно място в организацията на обществения транспорт в града. Поради своето местоположение, тя често фигурира в кадри от централната част на Русе. През 1974 година Градският съвет в Русе приема широка програма за преустройство на центъра на града. Започва изграждането на пешеходна зона по улица Александровска, стъклената будка е съборена, а години по-късно в близост е построен кръглия фонтан пред съдебната палата.